В днешния експеримент мерим твърдостта на изворна вода от известна марка и чешмяна софийска вода. Твърдостта на водата се определя от минералите, които са разтворени в нея, като обикновено това са карбонати на калций, магнезий и други. Използваме устройството GreenTest Eco 6 от нашия магазин. Активираме устройството. Виждате, че в първата чашка изворната вода показва ниска твърдост. Това значи, че водата е бедна на разтворени карбонати. Нека повторим теста, но с втората проба. Тук, както забелязвате, софийската чешмяна вода да не разочарова. Твърдостта е доста висока. В зависимост от здравословното ни състояние, е добре да знаем каква вода пием, защото е известна корелацията между консумацията на много твърда вода и образуването на камъни в бъбреците. Благодаря ви, че изгледахте видеото. Повече за продукта може да намерите в нашия онлайн магазин. До нови срещи!